Привет на всички! Честита да ни е новата 2026 година. Днес 1 януари, 10:30. Така на път към спортната площадка, бягайки. Искам да ви пожелая крепко здраве, супер успешна година, вдъхновение, сбъднати мечти и всичко най-добро. Вижте какъв прекрасен ден и да ви пожелая заедно с Пайдаладжин, плюс това, което правите, да подобрявате ежедневно вашето състояние. И една задача. При положение, че успеете да убедите 10 човека да се занимават със себе си и да подобряват състоянието си, Вселената подобрява вашето състояние поне 10 пъти. Както се казва, всички близки, познати и роднини, не е лошо да им подскажете, че от тях зависи да са все по-добре. Те са тези, които могат да направят съответните промени. Няма кой да ни случи нашето по-добро състояние, ако не го случваме по правилния начин, ежедневно, ние самите. И затова още веднъж поне 10 и така през годината сами ще усетите как вие се подобрявате. Защото опитвайки се да въздействате на другите, вие естествено въздействате на себе си. Аз давам пример със себе си. Аз го правя последните 10 години и убеждавам десетки хора да са все по-добре. Не е лесен процес, но в лагерите, които правя, участвам наравно с всички и подобрявам собственото състояние. Вече 10 години. А пък вие за една година 10 човека. И на така нататък веригата да се продължава. Смятам, че сте ме чули. Има ли въпроси? Пишете в коментарите. Всичко най-добро на всички. Ето, още малко съм на площадката. Минавам тук през едни прекрасни места. Така. Година на огнения кон. Година на действието. Значи трябва да си случим житейския път и да сме все по-добре, вървейки по него, без оплаквания, без заболявания, без критични ситуации. Не дай си Боже, природни катаклизми, там трябва спешна помощ. Иначе всичко останало, както се казва, е в наши ръце. Айде със здраве, правете всичко с любов, в истината и ще се получи лека по лека все по-добре. Чао, чао! Успешна година и с Бога напред! Чао!